Добро утро на всички! Уважаеми доктор Димитров, уважаеми заместник кметове, дами и господа кметове на населени места, кметски наместници, уважаеми колеги общински съветници, уважаеми граждани, медии. На основание член 23, алинея 4, точка 1, член 25, точка 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация и член 17, алинея 1, точка 1 от Правилника за организацията и дейността на Общински съвет Търговище, свиках и откривам това редовно заседание на Общинския съвет. На днешното заседание присъстват 27 общински съветници. Съветът има кворум и може да взема решения. Уважаеми колеги, предлагам заседанието на Общинския съвет да се предава директно по общинската кабелна радиомрежа и излъчва онлайн в интернет сайта на Община Търговище. Моля да гласуваме това мое предложение. Режим на гласуване. Гласували общо 27 общински съветници, гласували за 27, против и въздържали се няма, предложението се приема. Уважаеми колеги, представям на вашето внимание следния проект за дневен ред на днешното заседание. Първа точка. Удостояване на ставрофорен иконом Славчо Иванов Продонов със званието почетен гражданин на град Търговище, докладва Дамян Иванов. Втора точка. Одобряване на бюджетна прогноза за постъпленията от местни приходи и на разходите за местни дейности за периода 2020-2022 година на община Търговище, докладва Дарин Димитров. Трета точка. Приемане на годишен отчетен доклад за 2018 година за наблюдение и изпълнението на общински план за развитие на община Търговище за 2014-2020 година, докладва доктор Дарин Димитров. Четвърта точка. Годишен отчет за 2018 година по изпълнение на програма за управление на отпадъците на територията на община Търговище за периода 2015-2020 година, докладва доктор Дарин Димитров. Пета точка. Приемане на наредба за изменение и допълнение на наредбата за условията и реда за стимулиране на деца и младежи с изявени дарби от община Търговище, докладва инженер Хатидже Алиева. Шеста точка. Участие на община Търговище в фонд Общинска солидарност, целева дейност към Националното сдружение на общините в Република България, докладва доктор Дарин Димитров. Седма точка. Възлагане на договор за управлението на знаме ЕООД град Търговище за срок от една година, докладва Валентин Велчев. Осма точка. Предоставяне на безвъзмездно право на управление на част от имот публична общинска собственост, докладва Валентин Велчев. Девета точка. Отдаване под наем на имот частна общинска собственост на основание член 14, алинея 1 от Закона за общинската собственост, местност парка, докладва Валентин Велчев. Десета точка. Отдаване под наем на имот частна общинска собственост на основание член 14, алинея 1 от Закона за общинската собственост, улица Александър Стамбулийски, докладва Валентин Велчев. 11-та точка. Отдаване под наем на част от имот публична общинска собственост на основание член 14, алинея 7 от Закона за общинската собственост, докладва Валентин Велчев. 12-та точка. Изразяване на предварително съгласие за определяне на трасе и учредяване на вещни права върху имоти, собствени или стопанисвани от община Търговище във връзка с изработване на ПУП за обект газопроводно отклонение Търговище ДН-250-ПН-5,4 мегапаскала, докладва инженер Митко Панайотов. 13-та точка. Подготовка за кандидатстване за получаване на финансиране от фонд социална закрила, докладва Христалина Халачева. 14-та точка. Актуализиране на общинска стратегия за развитие на социалните услуги в община Търговище 2016-2020 година, актуализиране на годишен план за действие за 2019 година и приемане на годишен план за действие за 2020 година по изпълнение на стратегия за развитие на социалните услуги в община Търговище 2016-2020 година, докладва Еминея Кубова. 15-та точка. Приемане на общинска програма за закрила на детето 2019 година, докладва Рая Матева. 16-та точка. Прекратяване на договор с преимуществен ползвател на ученически автобус, докладва Рая Матева. Имате думата за допълнение, промени по дневния ред. Имате ли други предложения? Заповядайте, господин Велчев. Уважаема госпожо председател, моля към дневния ред да бъдат включени още две точки с следното съдържание. Едната относно отдаване под наем на част от имот частна общинска собственост на основание член 14, алинея 1 от ЗОС и още една точка с следното съдържание относно
издаване на разрешение за изработване на подробен устройствен план, парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура за обект водопровод от каптаж Чортлян-Чешме до връзка с съществуващия водопровод от каптаж Коленец-Чешме до ХБВ 140 кубически метра, село Овчарово, община Търговище. Благодаря ви, господин Велчев. Аз мисля, че тази докладна беше от инженер Панайотов, но не го виждам. Да, ви, да. Благодаря ви. Имате ли други предложения? Госпожо председател, ако позволите. Заповядайте, госпожо Якова. Моля да включите към дневния ред моя докладна записка относно предоставяне на земеделски земи на Общинска служба по земеделие за обезщетяване на собственик, чиято собственост не може да бъде възстановена. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Якова. Имате ли други предложения, колеги? Ако няма, предлагам да гласуваме направените предложения от господин Велчев за включване на нова точка в дневния ред. Гласуваме новата докладна записка, предложена от господин Велчев, отдаване под наем на част от имот, частна общинска собственост, на основание член 14, алинея 1 от Закона за общинската собственост. Който е съгласен тази точка да влезе в дневния ред под номер 17, моля да гласува. Режим на гласуване. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 29, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Благодаря ви. Гласуваме новата докладна записка, предложена от господин Велчев, издаване на разрешение за изработване на подробен устройствен план, парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура за обект водопровод от каптаж Чортлян-Чешме до връзка с съществуващия водопровод от каптаж Коленец-Чешме до 140 кубични метри, село Овчарово, община Търговище. Който е съгласен тази точка да влезе в дневния ред под номер 18, моля да гласува. Режим на гласуване. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 29, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Благодаря ви. Гласуваме новата докладна записка, предложена от госпожа Якубова. Предоставяне на земеделски земи на Общинска служба по земеделие за обезщетяване на собственост, чиято собственост не може да бъде възстановена. Който е съгласен тази точка да влезе в дневния ред под номер 19, моля да гласува. Режим на гласуване. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 29, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Благодаря ви. Колеги, подлагам на гласуване целият дневен ред с направените допълнения. Който е съгласен с зачетения проект за дневен ред и направените предложения от господин Велчев и госпожа Якубова да станат дневен ред на днешното заседание, моля да гласува. Режим на гласуване. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 29, против и въздържали се няма. Предложеният дневен ред се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към първа точка от дневния ред. Удостояване на ставрофорен иконом Славчо Иванов Проданов със званието почетен гражданин на град Търговище. Вносител на докладната записка е господин Дамян Иванов, общински съветник от местна коалиция Обединени за Търговище. Заповядайте, господин Иванов. Имате думата. Уважаема госпожо председател на Общински съвет Търговище, уважаеми господин кмет на община Търговище, уважаеми заместник кметове, уважаеми дами и господа общински съветници, уважаеми кметове на кмета, уважаеми представители на общинска администрация, уважаеми медии, уважаеми граждани на община Търговище. На мен се падна високата чест да внеса тази докладна записка относно удостояване на ставрофорен иконом Славчо Иванов Проданов със званието почетен гражданин на град Търговище.
През октомври 1990 година отец Славчо Проданов е назначен за архиерейски наместник на Търговишка духовна околия и председател на храм Свети Йоан Рилски, град Търговище. През тези тежки за Българската православна църква години той се заема с възстановяването на разбитата енория и се стреми да направи така, че християните да чуят гласа на своя пастир и да се съберат под купола на храма. Отец Славчо има много идеи и с непоколебим дух започва да работи за тяхното осъществяване. Възстановява се празнуването на Йорданов ден. Създава се трапезария за бедни и немощни съграждани. През 2002 година съвместно с Държавен архив изработва сборник с пламъка на вярата, както и документи, материали и снимки за храм Свети Йоан Рилски, град Търговище. Същата година Министерството на културата издава декларация, като оповестява храм Свети Йоан Рилски за архитектурно-художествен паметник на културата в категория местно значение. През 2006 година издава диск «Вчера, днес и завинаги» за историята на храма. Извървявайки своя дълъг и трънлив път на свещеник, той осмисля своята мисия на духовен водач и казва: «Аз имам цел и смисъл, които са вътрешна увереност, тъй като целта е поставена не от мен, а от онзи, по чиято воля живеем. Мисията ни е дадена с появата ни на земята. Дори в годините на забрана, най-тежките за нас, свещениците, не съм съжалявал за избора си. Понесох кръста си и това остана единствената алтернатива за мен. С течение на времето получавах все повече знания и зрялост. Пътят ми не беше лек, но с вярата и помощта на Бог, трудните моменти никога не са ме разколебавали. Правили са ми по-силен в убеждението и правотата ми. Исках да бъда свещеник и съм свещеник. Като напредвах по пътя, който води към целта, станах повече подобен на скърбите и радостите на моите енориаши. Във връзка с това предлагам на Общински съвет Търговище да вземе следните решения. Първо, на основание член 21, алинея 1, точка 22 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, член 14, алинея 1 и точка 24 от правилника за организацията и дейността на Общински съвет Търговище, член 46 и член 47 от наредбата за символиката на община Търговище, Общински съвет Търговище удостоява ставрофорен економ Славчо Иванов Проданов с званието почетен гражданин на град Търговище за неговият принос при опазването и развитието на Българската православна църква, проповядването на християнската религия и развитието на ценностната система на гражданите на община Търговище. И второ, на основание член 49 от наредбата за символиката на община Търговище, възлага на кмета на община Търговище да връчи наградата на ставрофорен економ Славчо Иванов Проданов на тържествената сесия на Общински съвет Търговище, която ще се проведе на 14 май 2019 година, празника на град Търговище. Като приложение прилагам кратки биографични данни за ставрофорен економ Славчо Иванов Проданов. Колеги, благодаря ви за вниманието. Моля да подкрепите докладната. Благодаря ви, господин Иванов. Уважаеми дами и господа общински съветници, докладната записка, която касае удостояването на нашия съгражданин със званието почетен гражданин на град Търговище, беше разгледана на консултативен съвет, където беше подкрепена единодушно и на заседанията на всички постоянни комисии. Давам думата на господин Йордан Шиваров, председател на Икономическа комисия, който ще докладва становището на две комисии – общинска собственост и законност и контрол на решенията. Заповядайте, господин Шиваров. Уважаема госпожо председател, уважаеми доктор Димитров, заместник кметове и колеги. На 25 март от 15 часа в тази зала се проведе заседанието на две постоянни комисии. Комисията по законност и опазване на обществения ред, обществена собственост, икономическа политика и финанси. И двете комисии имаха кворум.
бяха разгледани точките 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11 и 13 от предварително обявения дневен ред, както и включително новата докладна, внесена от господин Велчев, внесена под номер 17. Всички докладни бяха подкрепени. Благодаря ви, господин Шиваро. Давам думата на господин Светослав Иванов, заместник-председател на Постоянната комисия по ТСУ. Заповядайте, имате думата. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми дами и господа, на 25 март от 2 часа в тази зала беше проведено заседание на комисията по ТСУ. От 7 съветника присъстваха 6, имахме кворум, бяха разгледани точки 1, 4, 8, 12, 18 и 19. Всички точки бяха подкрепени с мнозинство. Благодаря. Благодаря ви, господин Иванов. Давам думата на господин Дамян Иванов, председател на Постоянната комисия по образование, който ще докладва становището на две комисии по образование и здравеопазване, които заседаваха съвместно. Заповядайте, господин Иванов. Благодаря ви, госпожо председател. Уважаеми колеги, на 25 март от 13 часа в тази зала се проведе съвместно заседание на комисиите по здравеопазване и социална политика и комисията по образование, култура, културно-историческо наследство и вероисповедание. Бяха разгледани точките 1, 5, 13, 14, 15 и 16 от настоящия дневен ред. Всички точки бяха приети с 12 гласа за. Благодаря. Благодаря ви, господин Иванов. Колеги, имате думата по докладната записка, ако някой иска да вземе отношение. Не виждам. Ако няма, предлагам да пристъпим към гласуване на докладната записка. Режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 30, против и въздържали се няма. С пълно единодушие Общински съвет Търговище удостои ставрофорен иконом Славчо Проданов като почетен гражданин на град Търговище. Уважаеми колеги, използвам възможността от трибуната на Общински съвет Търговище да честитя на отец Славчо Проданов и да му пожелая много здраве и още дълги години да продължава да бъде стожер на духовността в нашия град. Още веднъж честито на него и на неговото семейство. Преминаваме към следващата точка от дневния ред. Докладна записка относно одобряване на бюджетна прогноза на постъпленията от местни приходи на разходите за местни дейности за периода 2020-2022 година на община Търговище. Докладва доктор Дарин Димитров, кмет на община Търговище. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател, дами и господа общински съветници. Следват няколко докладни, които ги правим ежегодно. Първата докладна е относно одобряване на бюджетната прогноза на постъпленията от местни приходи и на разходите за местни дейности за периода 2020-2022 на община Търговище. С решение номер 52 на Министерския съвет от 31 януари 2019 година за бюджетната процедура 2020 година и писмо на Министерството на финансите от 8 февруари 2019 година указание за подготовка и предоставяне на бюджетните прогнози на първостепенни разпоредители с бюджет за периода 2020-2022 година стартира бюджетната процедура 2020 година. Съгласно член 83, алинея 1 и алинея 2 от Закона за публичните финанси, кметът на общината разработва бюджетна прогноза на общината за местни дейности за следващите 3 години. Общинският съвет при спазване изискванията на Закона за публичните финанси одобрява прогнозата. Като база за разработване на бюджетната прогноза са бюджетът на община Търговище, Законът за държавния бюджет, решение номер 52 на Министерския съвет от 31 януари, указанията дадени от Министерството на финансите, настъпилите към момента промени в нормативните уредби, приетите от Общинския съвет наредба за условията и реда за съставяне на бюджетната прогноза за местни дейности за следващите 3 години и за съставяне, приемане, изпълнение и отчитане на бюджета за община Търговище, наредбата за определяне на администрирането на местните такси и цени на услугите,
Наредбата за определяне размерите на местните данъци, Закона за местните данъци и такси, приятия на Общински план за развитие на община Търговище 2014-2020, интегрирания план за градско възстановяване и развитие град Търговище и предложенията, постъпили от второстепенни разпоредители. Като бюджетната прогноза включва приходите, разходите, трансферите на общината, общинския дълг и капиталовия разчет. Въз основа на това предлагам да се приеме решението. Общинския съвет одобрява бюджетна прогноза за периода 2020-2022 година на постъпленията от местни приходи и на разходите за местни дейности на община Търговище по показатели по единна бюджетна класификация. И второ, одобрява прогноза за показателите за поети ангажименти и задължения за разходи за периода 2020-2022 година, одобрява прогноза за общинския дълг и разходите за лихви по него за периода 2020-2022 година на община Търговище, като приложенията ви са дадени на носител. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, имате думата по докладната записка. Има ли желаещи да вземе отношение? Ако няма, моля, гласувайте. Режим на гласуване. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 28, против няма, въздържали се 1. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към трета точка от дневния ред, а именно приемане на годишен отчетен доклад за 2018 година за наблюдение и изпълнението на общински план за развитие на община Търговище за 2014-2020 година. Отново докладва доктор Димитров. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Дами и господа общински съветници, общинския план за развитие на община Търговище за периода 2014-2020 година е приет от Общинския съвет с решение номер 2 по протокол 29 от 31.10.2013 година на основание член 21 алинея 1 точка 12 от ЗМСМА и във връзка с член 13 алинея 3 от ЗРР, член 37 алинея 1 от правилника за прилагане на ЗРР. През 2015 година са разработени актуализирани документи за изпълнение Общински план за развитие на община Търговище за периода 2014-2020 година и актуализирана програма за реализация на актуализиран Общински план за развитие на община Търговище 2014-2020 година, които са приети от Общински съвет Търговище с решение 4 по протокол номер 4 от 28 януари 2016 година. Така, този отчет го правим всяка година и въз основа на това са и решенията. На основание член 21 алинея 2 от ЗМСМА и член 24.4 във връзка с член 23 алинея 4 от Закона за регионалното развитие, Общинския съвет Търговище одобрява годишен отчетен доклад за наблюдение и изпълнението на Общинския план за развитие на община Търговище. На второ място възлага на кмета на община Търговище да предоставя копия на доклада на председателя на областния съвет за развитие Търговище, съгласно член 91 алинея 7 от правилника за прилагане на закона за регионалното развитие. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, имате думата, ако някой иска да вземе отношение по докладната записка. Не виждам. Режим на гласуване. Гласували общо 27 общински съветници, гласували за 27, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Следващата точка от дневния ред е докладна записка относно годишен отчет за 2018 година по изпълнение на програма за управление на отпадъците на територията на община Търговище за периода 2015-2020 година. Заповядайте, доктор Димитров, имате думата. Уважаеми дами и господа общински съветници, това е от поредните докладни, които ги приемаме всяка година. Съгласно член 52 алинея 1 от Закона за управление на отпадъците,
програма за управление на отпадъците се разработва и изпълнява от кмета на общината. Община Търговище, имаме програма за управление на отпадъците на територията на община Търговище за периода 2015-2020 година, която е приета с решение номер 7 по протокол 54 от 30.07.2015 година. Програмата е инструмент за подобряване на организацията за управлението на отпадъците в общината. Анализирано е съществуващото състояние по управление на отпадъците, на база на което са идентифицирани проблемите и са формулирани целите. Предлагам Общинския съвет да вземе следното решение на основание член 21 алинея 2 от ЗМСМА и член 52 алинея 9 от ЗОО. Общинския съвет приема годишен отчет за 2018 година по изпълнение програмата за управление на отпадъците на територията на община Търговище за периода 2015-2020 година. Останалите документи са в приложението на носител. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, имате думата по докладната записка. Не виждам желаещи. Режим на гласуване. Гласували общо 27 общински съветници, гласували за 26, против няма, въздържали се 1, решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към следваща точка от дневния ред, а именно приемане на наредба за изменение и допълнение на наредбата за условията и реда за стимулиране на деца и младежи с изявени дарби от община Търговище. Уважаеми колеги общински съветници, до сега действащата разпоредба на член 11 алинея 6 е алинея 7 от наредбата предвиждаше подаване на документите и отпускане на стипендии в две сесии, пролетна и есенна. Целта за тези изменения е в бъдеще подаването на кандидатурите, разглеждането им и разпределението на наградите да се осъществява веднъж годишно, за да се обхване по-голям брой деца от всички възрастови групи по отношение на всички видове стипендии, както и да се разпределят средствата по-равно измежду всички деца, удостоени с награди за изявени дарби, по-рационално и по-справедливо. Ние като комисия, аз също съм председател на комисията по стипендиите, изминахме така, вече мога да кажа, дълъг път от началото на мандата, заседавали сме често. Каква ни беше идеята на комисията? С няколко изречения, нали? Искам да ви обясня. На комисиите също ви обясних. До сега бяха две сесиите, пролетна и есенна. Бюджета ни, да речем, е 20 000 лева. На пролетната сесия определяме търговишко дарование, годишните стипендии плюс месечните стипендии. За месечните стипендии винаги малко ги ощетявахме децата, които остават за есенната сесия. Какво имам в предвид? Да речем, за месечната стипендия, пролетната сесия, отпускахме им 1/5 от минималната работна заплата за страната за 3 месеца. Но вече за есенната сесия ни оставаше определен бюджет и ние не можем да предположим колко деца ще кандидатстват за есенната сесия. Затова понякога се е случвало тези деца, които са наградени с месечни стипендии есенната сесия, им давахме 1/5 от минималната работна заплата за 2 месеца. Но реално и тези деца заслужават, измежду тях понякога имаше деца, които заслужават да са за търговишко дарование. Затова сметнахме като комисия, за да е по-честно и по-справедливо, по-рационално разпределението на средствата, да е веднъж годишно приема от 1 септември до 1 октомври и на 15 октомври комисията да излезне с решение. Тъй като знаете, миналата година, 2018 година, за първи път се осъществи и официална церемония за връчване на грамотите на даровитите деца. Пак предвиждаме, вече изписваме в наредбата. В навечерието на Деня на народните будители ще има церемония за награждаване на отличените със стипендия деца. Основно това ни беше идеята, за да сме по-справедливи към всички деца, които са одобрени от комисията. Ако имате някакви други въпроси, заповядайте, господин Иванов. Благодаря ви, госпожо. Колеги, искам да ви кажа, че освен всичко, което каза госпожа Алиева, в текста на предната наредба имаше, в текстовете имаше няколко текста, които бяха недомислени.
Тази есен влязахме в един много странен казус и така се измъкнахме по терлици от този казус. Няма да го казвам и сега какъв беше, но просто сме изчистили и него. Така че абсолютно вече имаме абсолютно професионална наредба и тези, които ще дойдат след нас, могат да работят абсолютно на чисто. Благодаря. Благодаря ви, господин Иванов. Колеги, други желаещи да вземат отношение? Не виждам. Режим на гласуване. Гласували общо 28 общински съветници, гласували за 27, против няма, въздържали се 1. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към 6-та точка от дневния ред, а именно участие на община Търговище във фонд Общинска солидарност, целева дейност към Националното сдружение на общините в Република България. Заповядайте, доктор Димитров, имате думата. Благодаря, госпожо председател. Дами и господа общински съветници, по настояване на общините с оглед ограничените приходи по общинските бюджети и невъзможността точно да бъде предвидено времето на настъпване на мащаба на подобни събития, общото събрание на НСОРБ на 3 декември 2014 година прие промени в устава, чрез които се предвиди възможност за създаване на фонд Общинска солидарност. Целта на фонда е чрез междуобщинска подкрепа пострадалите общини да бъдат подпомогнати финансово за разплащане именно на тези разходи, без да се замества съществуваща държавна политика на подпомагане. С функционирането на фонда постепенно ще се акумулират по-значителни средства за първоетапна реакция на общините. За 2019 година ежегодната вноска е в размер на 3000 лева и е предвидена в общинския бюджет на община Търговище за 2019 година. Предвид гореизложеното, предлагам Общинския съвет да вземе следното решение. С оглед участието на община Търговище във фонд Общинска солидарност, както и с цел внасяне на предвидените вноски на основание устава на НСОРБ и правилника за устройство и дейността на фонд Общинска солидарност, дава съгласие за участие на община Търговище във фонд Общинска солидарност. Определя участието на общината във фонда със следните вноски. Годишна вноска за 2019 година в размер на 3000 лева. Определя доктор Дарин Иванов Димитров за представител на общината в общото събрание на фонда. Възлага на кмета на общината да внесе определената вноска във фонда в срокове съгласно правилника. Подава пред фонда искане за временно финансово подпомагане при възникнала необходимост при условията и реда на правилника за устройството и дейността му, подписва съответните документи и възстановява ползваните средства за временно финансово подпомагане в определените в правилника срокове. Останалата информация е в приложенията. Моля да подкрепите докладната. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, коментари по докладната записка. Не виждам желаещи. Режим на гласуване. Гласували общо 28 общински съветници, гласували за 27, против няма, въздържали се 1. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към следваща точка от дневния ред. Докладна записка относно възлагане на договор за управлението на знаме ЕОД град Търговище за срок от 1 година. Вносител на докладната записка е господин Велчев, заместник кмет на община Търговище. Заповядайте, господин Велчев, имате думата. Уважаема госпожо председател, уважаеми общински съветници, уважаеми господин кмет, колеги и гости, предлаганата докладна записка касае управлението на Общинско дружество Знаме ЕОД, в което община Търговище е едноличен собственик на капитала. Поради изтичането на срока на договора на досегашния управител на 1.5.2019 година, предлагам Общински съвет Търговище да вземе следното решение.
На основание член 147 алинея 1 от Търговския закон, член 16 алинея 1 точка 12 във връзка с член 38 от наредбата за реда за упражняване правата на собственост на община Търговище в търговските дружества с общинско участие в капитала, Общински съвет Търговище дава съгласие за възлагане управлението на знаме ЕОД на Диана Георгиева Вълчева, считано от 1.5.2019 година за срок от една година. Основното месечно възнаграждение се определя съгласно член 39 алинея 2 от наредбата и точка 2 упълномощава кмета на община Търговище на основание член 36 от наредбата за реда и упражняване правата на собственост на община Търговище в търговските дружества с общинско участие в капитала да сключи договор за възлагане на управлението при условията на точка 1. Благодаря. Благодаря, господин Велчев. Заповядайте, господин Иванов, имате думата. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин кмете, доколкото не ме лъжи паметта, тук 2016 година, мисля, че беше в началото, Общински съвет прие едно решение и се отпуснаха едни 90 000 лева на вестник Знаме, за да го спасим от фалит. Доколкото не ме лъжи паметта, тия пари бяха отпуснати като заем и трябваше да се върнат. Може ли някой да ми отговори на въпроса? Докъде стигна изплащането на заема? Благодаря. Благодаря ви, господин Иванов. Заповядайте, господин Велчев, за отговор. Искам да направя една поправка. Сумата ни беше 35 000, мисля, че беше точната сума, която отпуснахме. 90 000 беше натрупената загуба на вестник Знаме към края на 2015 година. Фактически това бяха натрупания негативен резултат, 90 000 загуба отчетохме. Към момента вестник Знаме издължи основната част от тази загуба, фактически представляваше и задължение за неплатени осигуровки, данъци към НАП. В момента вестник Знаме е изплатил всички задължения към НАП, с изключение на лихвите, които останаха, и се мисля, че по годишния отчет, те си представиха годишните отчети, търговските дружества, и някъде към 17 000, доколкото си спомням, ние на следващата сесия ще разглеждаме резултатите на търговските дружества. Изплати се и задълженията, които бяха разсрочени към печатницата в Русе, така че задълженията ги покри. А относно заема, изплаща го, има закъснение в изплащането, не е изплатен целия заем към настоящия момент, но от гледна точка на това, изплащането на заема към момента ни обвързва и го обвързва едновременно и с задълженията, на които търсим начин за лихвите, които останаха неплатени, които фактически Знаме още дължи към НАП, да търсим начин да ги погасява на части, и това за мен ми дава основание да търсим вариант да не пристъпваме към незабавно искане за възстановяване на остатъка от заема. Това са ми причините и това е състоянието към момента. Благодаря ви, господин Велчев. Колеги, има ли друг желаещи да вземат отношение? Не виждам. Режим на гласуване. Гласували общо 27 общински съветници, гласували за 27, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към следваща точка от дневния ред. Докладна записка относно предоставяне на безвъзмездно право на управление на част от имот, публична общинска собственост. Отново докладва господин Велчев. Заповядайте, имате думата.
Благодаря, госпожо председател. Уважаеми общински съветници, постъпало е писмо от доктор Янка Иванова, директор на Центъра за спешна медицинска помощ, град Търговище, относно изтекал срок на договор за безвъзмездно ползване на помещение в сградата на улица Петлешков 27 в град Търговище и искане за подновяване на договора. Центъра за спешна медицинска помощ е второстепенен разпоредител с бюджет към Министерство на здравеопазването. Във връзка с гореизложеното предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Точка 1. Дава съгласие да бъде предоставено безвъзмездно право на управление за срок от 10 години на Центъра за спешна медицинска помощ Търговище върху част от имот публична общинска собственост, представляващ 4 помещения с обща площ 78 квадратни метра, находящи се на първия етаж, и помещение с площ 13 квадратни метра, находящо се на приземен етаж в административната сграда на улица Петлешков 27. Точка 2. Упълномощава кмета на община Търговище да издаде заповед и сключи договор за безвъзмездно право на управление. Благодаря. Благодаря и аз, господин Велчев. Колеги, имате думата по докладната записка. Някой, ако иска да вземе отношение. Ако няма, режим на гласуване. Гласували общо 28 общински съветници, гласували за 27, против няма, въздържали се 1. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към 9-та точка от дневния ред, а именно отдаване под наем на имот частна общинска собственост на основание член 14 алинея 1 от Закона за общинската собственост, местност Парка. Заповядайте, господин Велчев, имате думата. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми общински съветници, община Търговище има сключен договор с МИО АД за наем на терен, отреден за съоръжение за инженерно-техническа инфраструктура, кладенец с площ 307 квадратни метра, находящи се в поземлен имот в местността Парка, град Търговище, за вододобив. Срока на договора изтича на 30.04.2019 във връзка с необходимостта от провеждане на нова процедура за отдаване под наем чрез провеждане на публичен търг. Предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Точка 1. Дава съгласие да се включи в приложение 1 към годишната програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост през 2019-та терен, отреден за съоръжение за инженерно-техническа инфраструктура с площ 307 квадратни метра, находящ се в поземлен имот в местността Парка в град Търговище за вододобив, подробно описан в точка 2. Точка 2. Общински съвет Търговище дава съгласие да бъде отдаден под наем чрез публичен търг с тайно отдаване терен частна общинска собственост, отреден за съоръжение на инженерно-техническата инфраструктура, площ 307 квадратни метра в местността Парка град Търговище за срок от 5 години и начална тръжна цена 1350 лева годишно без ДДС, определена съгласно наредбата. Точка 3. Възлага на кмета на община Търговище да организира тръжната процедура. Благодаря. Благодаря ви, господин Велчев. Колеги, имате думата за въпроси и мнения по докладната записка. Не виждам желаещи. Режим на гласуване. Гласували общо 27 общински съветници, гласували за 27, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към следваща точка от дневния ред. Докладна записка относно отдаване под наем на имот частна общинска собственост на основание член 14 алинея 1 от Закона за общинската собственост, улица Александър Стамбулийски. Заповядайте, господин Велчев. Уважаеми дами и господа общински съветници, община Търговище има сключен договор с Pro Advertising ООД за наем на рекламна касета общинска собственост, находяща се в Търговище на улица Александър Стамбулийски в зелената площ до блок 34
Срокът на договора изтича на 30.04.2019 във връзка с необходимостта от провеждане на нова процедура за отдаване под наем чрез провеждане на публичен търг. Предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Точка 1. Дава съгласие да се включи в приложение номер 1 към годишната програма за управление и разпореждане с имотите Общинска собственост през 2019-та, рекламна касета Общинска собственост, находяща се в град Търговище на улица Александър Стамбулийски в зелената площ до блок 34 с двустранна рекламна площ 4,32 квадратни метра. Точка 2. Общински съвет Търговище дава съгласие да бъде отдаден под наем чрез публичен търг с тайно наддаване рекламната касета, която описах в точка 1, с двустранна рекламна площ 4,32 квадратни метра за срок от 5 години и начална тръжна цена 180 лева годишно без ДДС, определена съгласно наредбата. Точка 3. Възлага на кмета на община Търговище да организира тръжната процедура. Благодаря. Благодаря ви, господин Велчев. Имате думата, колеги, по докладната записка. Има ли желаещи да вземат отношение? Ако няма, режим на гласуване. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 29, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към точка 11 от дневния ред, а именно отдаване под наем на част от имот публична общинска собственост на основание член 14, алинея 7 от Закона за общинската собственост. Отново докладва господин Велчев. Заповядайте. Уважаеми общински съветници, община Търговище има сключен договор с Симеон Карачева за наем на помещение, находящо се на третия етаж в спортна зала Дечко Стефанов с площ 15 квадратни метра, което се използва за офис. Срокът на договора изтича на 23.04.2019 във връзка с необходимостта от провеждане на нова процедура за отдаване под наем чрез провеждане на публичен търг. Предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Точка 1. Дава съгласие да се включи в приложение номер 1 към годишната програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост през 2019-та, част от недвижим имот публична общинска собственост, помещение номер 2 на третия етаж в спортната зала Дечко Стефанов. Точка 2. Общински съвет Търговище дава съгласие да бъде отдарен под наем чрез публичен търг с тайно наддаване помещение номер 2 на третия етаж в Дечко Стефанов на улица Христо Ботев 14 с площ 15 квадратни метра за офис за срок от 5 години и начална тръжна цена 864 лева годишно без ДДС, определена съгласно наредбата. Точка 3. Възлага на кмета на община Търговище да организира процедурата за отдаване под наем. Благодаря. Благодаря ви, господин Велчев. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, коментари по така представената докладна записка. Не виждам желаещи. Режим на гласуване. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 29, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към следваща точка от дневния ред. Докладна записка относно изразяване на предварително съгласие за определение на трасе и учредяване на вещни права върху имоти, собствени или стопанисвани от община Търговище във връзка с изработване на ПУП за обект газопроводно отклонение Търговище ДН250 ПН5,4 мегапаскала. Вносител на докладната записка е инженер Митко Панайотов, но разбрах, че отсъства. Да. Господин Велчев, или ще докладвате? Да. Заповядайте, имате думата. Уважаеми общински съветници, с заповед на МРРБ е разрешено изработването на подробен устройствен план, парцеларен план за обект газопроводно отклонение Търговище ДН250 във връзка с процедурите по закона за опазване на земеделските земи. От заинтересовано лице е поступило заявление
за изразяване на предварително съгласие от Общински съвет Търговище за определяне на нов сервитут и вещни права върху земи от Общински поземлен фонд. Към заявлението е приложен регистър на общинските имоти, засегнати от новия сервитут на газопроводното отклонение, съгласно който ще бъдат засегнати имотите, които са описани в настоящата докладна записка, а те са имоти в землището на Голямо Сколово, Давидово, Меладиновци, Ралица и в землището на град Търговище. С оглед на гореизложеното, предлагам Общински съвет Търговище да вземе следното решение. Общински съвет Търговище дава предварително съгласие за определяне на нов симетричен сервитут за трасе на техническата инфраструктура върху земи от Общински поземлен фонд. Изброих в кои землищата, на кои селища става въпрос. Те са описани в настоящата докладна записка. Точка 2. Общински съвет Търговище дава предварително съгласие за учредяване на вещно право върху имоти, собствени и стопанисвани от Община Търговище, описани в точка 1. Определя срок на валидност на предварителното съгласие 2 години. Приложен е регистър на засегнатите имоти. Благодаря. Благодаря ви, господин Велчев. Колеги, имате думата за въпроси, мнения по така представената докладна записка. Има ли желаещи? Ако няма, режим на гласуване. Гласували общо 28 общински съветници, гласували за 28, против и въздържали се няма и един не гласува. Решението се приема. Колегата Дамян Иванов обяви, че няма да вземе участие в гласуването и подаде декларация, колеги. Преминаваме към следваща точка от дневния ред, а именно подготовка за кандидатстване за получаване на финансиране от фонд социална закрила. Носител на докладната записка е госпожа Христалина Халачева, секретар на Община Търговище. Заповядайте, госпожо Халачева. Уважаеми дами и господа общински съветници, настоящата докладна се внася във връзка с подготовка за кандидатстване за получаване на финансиране от фонд социална закрила. Такава докладна гласувахте преди 3 години. Получихме финансиране от почти 23 000 лева, с които направихме ремонт на социален патронаж и сменихме част от оборудването. Тъй като изтекаха трите години, в които нямахме право да кандидатстваме, сега фонда отново обявява процедура и имаме право да кандидатстваме до 27 000 лева. Общата стойност на ремонтите, които могат да бъдат извършвани или за купуване на оборудване, обзавеждане, е до 30 000 лева, като 10% е съфинансиране със средства от общинския бюджет. Съгласно изискванията за кандидатстване, е необходимо към проектното предложение да се предостави решение на Общински съвет, с което се дава съгласие за кандидатстване по настоящата процедура и за осигуряване на собствени финансови средства в размер на минимум 10% от общия бюджет. Тази година сме заложили за цел, нали, когато кандидатстваме, да подменим изцяло вече останалото старо оборудване, да закупим нови кухненски съоръжения, с което ще бъде довършен изцяло и обновен изцяло кухненския блок на социалния патронаж. Предвид на горното, предлагам Общински съвет Търговище да вземе следните решения. На основание член 21, алинея 1, точка 23 и алинея 2 от ЗМСМА и съгласно изискванията за финансиране от фонд социална закрила, Общински съвет Търговище първо дава съгласие на Община Търговище за кандидатстване по настоящата процедура и второ декларира, че ще осигури собствени финансови средства в размер на минимум 10% от общия бюджет. Моля да подкрепите докладната. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Халачева. Колеги, имате думата за въпроси, мнения,
предложения по така представената докладна записка от госпожа Халачева? Не виждам желаещи. Режим на гласуване. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 28, против няма, въздържали се 1. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към 14-та точка от дневния ред, а именно актуализиране на Общинска стратегия за развитие на социалните услуги в община Търговище 2016-2020 година, актуализиране на годишен план за действие за 2019 година и приемане на годишен план за действие за 2020 година по изпълнение на стратегията за развитие на социалните услуги в община Търговище 2016-2020 година. Вносител на докладната записка е госпожа Якубова, заместник кмет на община Търговище. Заповядайте, госпожо Якубова, имате думата. Благодаря, уважаеми общински съветници. За изпълнение на стратегията за развитие на социалните услуги по предложение на кмета на общината и след съгласуване с дирекция социално подпомагане и с Обществения съвет, Общинският съвет ежегодно до 30 април приема годишен план за развитие на социалните услуги на общинско равнище за съответната календарна година. Стратегията за развитие на социалните услуги и годишните планове за 2019 и 2020 година са съгласувани с дирекция социално подпомагане Търговище и с Обществения съвет за социално подпомагане. Предвид изложеното, предлагам Общински съвет Търговище да вземе следното решение. Приема актуализираната стратегия за развитие на социалните услуги в община Търговище за 2016-2020 година, както и актуализиран годишен план за 2019 година и приема годишния план за действие за 2020 година. Надявам се да подкрепите докладната. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Якубова. Колеги, имате думата по докладната записка. Има ли желаещи да вземат отношение? Ако няма, режим на гласуване. Гласували общо 27 общински съветници, гласували за 27, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Следваща точка от дневния ред – докладна записка относно приемане на Общинска програма за закрила на детето 2019 година. Вносител на докладната записка е госпожа Рая Матева, но тъй като отсъства и тя, заповядайте, госпожо Якубова. Разбрах, че вие ще докладвате. Имате думата. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми общински съветници, във връзка с член 3, алинея 1 от правилника за прилагане на закона за закрила на детето, Общинският съвет приема Общинска програма за закрила на детето съобразно потребностите на децата и техните семейства в съответната община. В изпълнение на законовите изисквания представям на вашето внимание проект на Общинска програма за закрила на детето за 2019 година. Програмата е изготвена от Комисията за детето по член 20а от Закона за закрила на детето и предложен на Общински съвет Търговище от директора на дирекция социално подпомагане Търговище. Предвид изложеното, предлагам Общински съвет Търговище да вземе следното решение. Приема Общинска програма за закрила на детето за 2019 година на община Търговище. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Якубова. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, коментари по така представената докладна записка. Не виждам желаещи. Режим на гласуване. Гласували общо 27 общински съветници, гласували за 27, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към 16-та точка от дневния ред, а именно прекратяване на договор с преимуществен ползвател на ученически автобус. Заповядайте, госпожо Якубова. Благодаря, уважаеми общински съветници. С докладна записка директорът на Първо основно училище Христо Ботев в Търговище заявява желанието си да прекрати договор от 2008 година, сключен с община Търговище като преимуществен ползвател на ученически автобус с марка Лото Йол, поради получен в края на 2018 година на нов ученически автобус от Министерство на образованието и науката с повече места за превоз на ученици. Директорът на училището предлага автобусът с марка Лото Йол да бъде върнат на разпореждане на община Търговище.
Търговище. Предвид изложеното, предлагам Общински съвет Търговище да вземе следното решение. Точка 1. Възлага на кмета на община Търговище да сключи допълнително споразумение за прекратяване на договора, сключен между община Търговище и Първо основно училище Христо Ботев Търговище, за предоставяне на моторното превозно средство с марка Отойол. И точка 2. Автобусът да бъде предоставен на разпореждане на община Търговище след подписване на приемо-предавателен протокол. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Якубова. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, коментари. Има ли желаещи да вземат отношение? Не виждам. Режим на гласуване. Гласували общо 28 общински съветници, гласували за 28, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Следваща 17-та точка от дневния ред е докладна записка относно отдаване под наем на част от имот публична общинска собственост на основание член 14 алинея 1 от Закона за общинската собственост. Докладва господин Велчев, заповядайте. Уважаеми общински съветници, община Търговище има сключен договор с ВИК за отдаване под наем на терен за поставяне на павилион за инкасиране на вода, находящ се на булевард Сюрен пред блок 27 град Търговище. Във връзка с необходимостта от провеждане на нова процедура, тъй като срока на договора изтича на 34-ти, предлагам общински съвет Търговище да приеме следното решение. Дава съгласие да се включи в приложение номер 1 към годишната програма за управление и разпореждане с имотите общинска собственост през 2019 на посочения терен. Точка 2. Общински съвет Търговище дава съгласие да бъде отдаден под наем чрез публичен търг с тайно наддаване част от имот, част на общинска собственост, представляващ терен за поставяне на павилион за инкасиране на вода на булевард Сюрен пред блок 27. Точка 3. Възлага на кмета на община Търговище да организира процедура за отдаване под наем при условията, определени в точка 2. Благодаря. Благодаря ви, господин Велчев. Колеги, въпроси, мнения, коментари по докладната записка? Не виждам. Режим на гласуване. Гласували общо 28 общински съветници, гласували за 27, против няма, въздържали се 1. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към следваща точка от дневния ред, а именно издаване на разрешение за изработване на подробен устройствен план, парцеларен план за елементи на техническата инфраструктура за обект водопровод от каптаж Чортлян Чешме до връзка с съществуващия водопровод от каптаж Коленес Чешме, село Овчарово, община Търговище. Заповядайте, господин Велчев, имате думата. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми общински съветници, от името на ВИК ООД е постъпило заявление за издаване на разрешение за изработване на подробен устройствен план, парцеларен план за обект водопровод от каптаж Чортлян Чешме до връзка с съществуващия водопровод от каптаж Коленес Чешме, село Овчарово, община Търговище. Във връзка с инвестиционните намерения на ВИК ООД да изгради нов водопровод, изискванията на член 64 алинея 2 от Закона за устройството на територията е необходимо процедиране на подробен устройствен план, парцеларен план. Съгласно представения проект на парцеларен план, трасето на водопровода се определя в поземлени имоти, частна собственост, общинска собственост, стопанисвани от общината, държавна собственост и държавна собственост. Към представения проект на парцеларен план е приложен регистър на засегнатите имоти, а те са в землището на село Търновца и в Овчарово. С оглед на гореизложеното и в връзка с заповед на кмета на община Търговище, член 20 алинея 2 от правилника за организация и дейността на Общински съвет Търговище, предлагам следното решение. Общински съвет Търговище разрешава на ВИК ООД във връзка да възложи за негова сметка изработването на окончателен проект на подробен устройствен план, парцеларен план за обект
за обекта на водопровода, който описах. Точка 2. Общински съвет Търговище одобрява задание по член 125 от ЗУТ за изработване на ПУП, парцеларен план за обект водопровод от каптаж Чортлян-Чешме до връзка с съществуващия водопровод от каптаж Коленец-Чешме, село Овчарово, община Търговище. Приложен е ПУП, парцеларен план, заданието по член 125 от ЗУТ. Благодаря. Благодаря ви, господин Велчев. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, предложения по така представената докладна записка. Ако няма, режим на гласуване. Гласували общо 28 общински съветници, гласували за 28, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към последна точка от дневния ред. Докладна записка относно предоставяне на земеделски земи на Общинска служба по земеделие за обезщетяване на собственик, чиято собственост не може да бъде възстановена. Докладва госпожа Якубова. Заповядайте. Благодаря, уважаеми общински съветници. Постъпи искане от началника на Общинска служба земеделие за предоставяне на имот в землището на село Драгановец за обезщетяване на признато, но не възстановено право на собственост на наследниците на Колю Петков Генев. Издадено е решение за определяне право на обезщетение за признато, но не възстановено право на собственост за 1 декар земеделска земя. Последствие това решение е отменено с искане на Министерството на земеделието и продоволствието. В землището на село Драгановец няма земеделска земя, собственост на община Търговище, близка по площ на тази, която трябва да се възстанови. Предвид изложеното, предлагам Общински съвет Търговище да вземе следното решение. Предоставен Общинска служба по земеделие следния имот в землището на село Върдун с номер 10121.6.145 нива с площ 1,093 декара, четвърта категория, за обезщетяване на признато, но не възстановено право на собственост на наследниците на Колю Петков Генев. Наследниците да заплатят на община Търговище сумата от 47,99 лева за площ от 0,093 декара за изравняване на паричната стойност на възстановената и предоставена земя. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Якубова. Имате думата, колеги, по докладната записка. Не виждам желаещи. Режим на гласуване. Гласували общо 28 общински съветници, гласували за 28, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Поради изчерпване на дневния ред, закривам редовното заседание на Общинския съвет. Хубав и усмихнат ден на всички!